Уважаеми съграждани, уважаеми родолюбиви членове на Дружество Традиция, радвам се, че днес за първи път се създаде една автентична обстановка по освобождаването на град Велики Преслав. Благодаря всички участници, благодаря за старанието и за това, че те не се оплашиха, както руските войски, от зимата, дъждът, вятърът и успяха да направят този спектакъл. Искам да им пожелая много успех на вас, скъпи съграждани, много здраве, успехи и благодарение на такива хора все още и до веки веков България ще я има. Давам думата на Цветан Радулов, член на управителния съвет на Национално дружество Традиция. Уважаеми граждани на град Преслав, уважаеми господин кмет, радваме се, че отново сме при вас, като за първи път участваме в подобно мащабна възстановка в град Преслав. От името, ще ви простите, че се вълнувам, от името на управителния съвет на Национално дружество ми разрешете да изкажа персонална благодарност на кмета на град Велики Преслав, на общината на град Велики Преслав за съдействието ми оказаха. Разрешете ми да благодаря на всички тези хора, които са на площада, които дойдоха, гледаха ни и благодарение на които нашата държава е имало и ще има. Уважаеми преславчани, няма най-вероятно човек от вас, който да не е ходил на крепостта Велики Преслав. Тази крепост е строена от велики наши царе. От тях не е останало нищо. Останала е спомена и нашето историческо минало. Зидовете са паднали, понапукани са, сега се възстановяват, но едно нещо е там от времето на цар Симеон Велики. И това са основите на Преславската крепост. Тези основи са и върху вашия град. Това нещо ще бъде от преди 10 века, ще бъде и още след 10 века, докато има България. Благодаря на всички, пожелавам ви приятен празник и се радвам, че сме сред колегите си от Велики Преслав. Техният председател, навярно всички го познавате, казва се Мирослав Сланев. Това е човек, който познавам много отдавна и винаги съм се гордял да му стисна ръката и да му пожелая успех за напред. Все така, Миро, да може и да бъде България. Сега искам да връча грамоти на всички онези, които участваха в подготовката, реализацията и отбелязването на националния празник 3 март в град Велики Преслав. Господин Панайот Каулов, госпожа Светослава Александрова, господин Георги Майсторски,
за 7-ми пехотен Преславски полк. За регионален клуб град Шумен. Грамота за 18-ти етърски пехотен полк. Грамота за 46-ти пехотен Добрички полк. Скъпи съграждани, клуб, и аз искам да връча няколко грамоти. Кратко, няколко. Най-напред, нашия кмет, господин Горчев. Още много възстановки на организацията. С особени благодарности за помощта, която оказа на 7-ми пехотен Преславски полк Цветан Радулов. Грамоти за наши съграждани, които също допринесоха с нещо, за да го има този клуб. Ивайло Киркчев. Господин Димитър Николов. Надявам се да е сред пръцата. Ако се покаже след това. Добре. Особен принос за това, което пресъздадахме днес има нашата съгражданка, госпожа Йорданка Кръстева. Моля да дойде при нас. Госпожо Кръстева, ако сте тук, заповядайте. Без вашите спомени нямаше да се случи това днес.
Моля всички онези, които ще поднесат венци в памет на загиналите за свободата на България, свободата на Преслав и свободата на българския дух, да заповядат пред нас. Да изпратим още с аплодисменти тези момчета, които ни направиха съпричастни към великото събитие влизането на руските войски в Преслав. Говорили на български сърцето, в България си моята страна. България вековна и красива, растат щастливи твоите деца. И знай, че любовта към теб, родино, е вечен огън, страсти светли.